Здравейте, госпожо. Може ли седна до вас? Разбира се. Как се казвате ви? Аз се казвам Радостина. Аз съм Влади. Много ми е приятно. И на мен ми е много приятно. Имате ли от нещо нужда? Но не съм яла. Не сте яла? Не. Като намеря от кофите храна, оттам се храня. А вие се налага да нощувате навън ли? Да. Сестра ми продаде къщата. Много ме страх ме. Лошо е така. Да си на улицата. На никой не го пожелавам това. На никой. Сега ще ви помогна, с каквото мога да не сте навън. Много благодаря. Няма много. да се притеснявате. Това, което мога да направя сега, е да ви дам средства, за да може да отидете някъде на топло, да си вземете нещо за хапване. Ще направя всичко възможно, за в бъдеще, ако мога да помогна и за по-постоянно. Радвам се, че ви виждам да се усмихнете. И аз се радвам. Искам да ви дам от мен и добри хора 500 лева. Няма да се тревожите. Че попадах на добър човек, като важно. Това от мен и добри хора, не се тревожите. Няма, спокойно, няма да плачете. Всичко ще се нареди. Сърце ви благодаря. Изповядайте паричките. Благодаря ви. Отивайте на топло сега и И ще се видим Господ да отново. ви пази. Господ и вас да ви пази. Успех. Успехи на вас. Чао! Всичко добро! И на вас. Благодаря ви отново от сърце, че за подкрепя на хората. Всеки, който иска да се включи, може да го направи чрез сметката и линковете, които се намират в информацията на профила.